моите мъжествени готини мъже. Готови ли сме? Готови ли сме? Искам силен, мощен глас. 3, 2, 1. Чакай, че не мога да го хвана, много е ниско. Я сега момчета да чуя, я да ви чуя. Мъжете! Давайте! Чакайте малко, че мъжете леко се изложиха. Лекичко. Момчета, обичаме ви. Обаче, женската част винаги сме по-добри, затова ще го направим много секси. Готови ли са, момичета?